Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес за вас ще направя мини рокчета с сирене. Ако искате да разберете точния начин на приготвяне на това изкушение, изгледайте видеото до край. Това са продуктите за рокчетата. Брашно, един жълтък, бак пулвер, яйце с белтък, мляко, зехтин, сирене и микс от подправки: червен пипер, чубрица, малко куркума и малко джинджифил. Правим си кладенче и си изсипваме бак пулвера вътре. Слагаме си яйцето с белтъка и си разбъркваме. След това изсипвам млякото. Добавяме зехтина. И когато вече е по-събрано, започваме да месим с ръце. Трябва да се получи така меко тесто и го оставяме за 20 на минутки да отпочине, като го завиваме отгоре. През това време смесваме подправките с сиренето. Ето, тестото си отпочина и сега ще го разточа. Намазвам си точилката и започвам да го разточвам. Тестото е разточено и започвам да си изрязвам формички. В моя случай с чашка. Взимам се от сместа и слагам по средата, след което с малко водичка от края ги пригъвам. Намазвам си хартията за печене, която съм сложила в тавичката, и си ги подреждам в тавичката. Вече са ни готови рокчетата. Разбърквам си един жълтък. Ще се добавя малко водичка. Хубаво го разбърквам. След което си взимам една чечица и си намазвам отгоре рокчетата. След като си ги намажа с яйчице, ги слагам във фурната на 180 градуса за около 25-30 минути, но все пак наблюдавайте. Всяка фурна е различна. Ето, приятели, това са моите мини рокчета с сирене и подправки. Ако ви е харесала рецептата, споделете я с ваши приятели. Направете я за вашите близки. Абонирайте се за моя YouTube канал. Харесайте видеото. И до скоро!